Банката е третата по големина към днешна дата банка на пазара. Ние сме много насочени към ритейл бизнеса, което означава, че обслужваме един сериозен брой клиенти, индивидуални клиенти. По последни данни над 1,2 милиона са индивидуалните клиенти. Това прави маркетирането и контакта с тях доста сложно упражнение, за да се води на ръка в любимия Core Banking Software Excel. И така, осъзнавайки нуждата от промяна, особено в дигитална среда и колко много клиентите започват да ползват дигитални услуги, ние се насочихме към модернизиране и на тази част от бизнес процесите, т.е. комуникацията с съществуващи клиенти или клиенти, които по някакъв начин са започнали взаимоотношенията си с банката. А за нас това е един първо от ключовите ни бизнес стримове за нов бизнес, т.е. нови продажби, активации. Второ, е изключително важно да запазваме нивото на взаимоотношения с съществуващите си клиенти и така се насочихме към търсене на решение за автоматизация на практика на тези дейности. Защото, честно казано, преди това работихме наистина на Excel. В търсенето си на решение гледахме всъщност много варианти на подобен тип платформа. Накрая, слава богу, за радост на всички се спряхме на Marketing Cloud на Salesforce. Това е решение, което взехме наистина трудно. Мога да кажа, може би колко продължиха преговорите, около 1 година, ако не се лъжа, година и половина. През цялото време, благодарение така и на много добрия съпорт от NextConsult, предоставяха ни всякаква информация, всякакви варианти, тествахме. Изключително много подпомогнаха всъщност колегите от NextConsult в взимането на това решение, с предоставяне на страшно много информация и за security, и за IT-ориентираните ни звена, за които за всеки един от банката всъщност това решение беше промяна, може да се каже. Пощенска е първата банка в региона, която изобщо стъпва върху клауд базирано решение. Беше доста интересен, предизвикателен проект. Дълъг беше пътя, но пък имплементацията беше кратка. Даже ако не се лъжа, един от най-бързо имплементираните ни проекти. От сключване на договора, всъщност от покупката на лицензите, след 14 седмици бяхме на живо с първите клиентски пътеки, които са имплементирани в новото решение. Мога да кажа, че за тези 6 месеца от 9 джърните, с които стартирахме, в момента имаме 68. Горе-долу пускаме по 2-3 всяка седмица, насочени към най-различни клиентски сегменти. Правим от тук всякаква комуникация, включително активационна, проучвания за качеството на клиентското обслужване. Правим всичко, което може да ви дойде на ум, което е свързано с някакъв вид комуникация с клиент. Ползваме много активно имейлите, Viber комуникацията ни също е интегрирана в Marketing Cloud, включително и обажданията от изходящия ни контактен център минават от тук. Ще потвърдя, че процесите също се променят. Значи, тази платформа, ако си я купиш и я интегрираш без да промениш нито един процес, няма да ти се промени нищо на практика в резултатите. Тоест ние я използваме точно за да променим процесите и да ги подобрим. Това, което променихме, преминахме на мултилевел кампании на практика. Ако си получил имейл и си натиснал някакъв линк, след това ще направим това и следващото. Всъщност това е основната част от промяната в процеса при нас. Комуникацията започва да се наслагва с клиента, започва да следва някаква логика. И това ни повиши всъщност много чувствително резултатите в всяко едно направление. Продажбено, активационно, без значение. Горе-долу отчитаме по 20-25% ръст на успеваемостта в пътеките, които са вече реализирани по този начин. А 25% на нашия пазар е много. Нашите карти са едни от най-активните в първите си месеци на издаване на картата. Тоест, изключително бързо
В миналата година те забелязаха, че има промяна в картовото ни портфолио и че изключително бързо картите ни започват да стават по-активни и сме минали доста над показателите, средните показатели на пазара. А всъщност това е точно периода, в който стартирахме тази мултилевел комуникация за онбординг на клиентите с кредитни карти. И това показва рязката разлика между този начин на комуникация и комуникацията one time, one off или без нищо. Много сме доволни, накратко. И това, което направихме, за нас беше много важно в сетъпа на проекта, е да се научим сами да я използваме, а не за всяка точка и всяка запетая, която искаме да променим или да направим нещо ново, да се налага да разчитаме на външна консултация. И в този смисъл маркетинг клауда на Salesforce ни даде сериозна свобода на работа, без да сме зависими. Благодаря на целия екип за това, че винаги е отзивчив, на място, на време и с точните решения.